Преди 50 години мъжете се страхуваха да не умрат във война. Днес се страхуват да не бъдат незабелязани. От боен клуб до ергенът, от американски психар до Евровизия ще си говорим за общество, което превръща живота в спектакъл. Боен клуб, американски психар, шофьор на такси, всички те бяха предупреждение, но ние не ги разбрахме. Вместо това създадохме Big Brother Ергенът и свят, в който всеки един е едновременно зрител и участник. Вие сте следващият ход, аз съм Боян Марков и в този епизод ще говоря с вас за реалити шоутата. Една много интересна тема и със сигурност нещо, което захранва потребностите на всеки един човек, независимо от това колко е интелигентен или пък не. Защото без значение на какво финансово положение се намираме, в каква физическа форма сме, колко книги сме изчели, колко социално адаптивни сме, няма никакво значение. Всеки човек, без значение какво ви обясняват, има потребност понякога да гледа сеир. И това е част от човешката природа, и това е част от живота. И това прави нещата интересни със сигурност. И когато говоря за реалити шоута, разбира се, можем да говорим за така най-популярните, ще стане дума за тях в хода на този епизод, но най-напред няма как да не започна с победата на Дара на Евровизия, защото да, технически погледнато Евровизия не е реалити шоу, то си е един музикален конкурс, Eurovision Song Contest, който стартира от 56-та година и това бе именно 70-тото издание, но до голяма степен Евровизия може да се счита за реалити шоу, защото през годините е имала една така особена и много интересна еволюция и революция, бих казал, в последните години. И трябва да започна, разбира се, с победата на Дара с песента Бангаранга, защото това е голям успех за България. Това е успех за нея лично на първо място и за хората около нея, нейния екип, но всички българи можем да бъдем горди, без значение дали харесваме песента или не. Аз изказах своето мнение и продължавам да държа на него, разбира се. Всеки може да види моите статуси в Facebook относно тази тема, като започна от февруари месец до сега, включително победата на Дара. Аз не съм фен на самата песен, но пак се радвам за успеха на Дара, защото всеки човек, който е проявил дисциплина, последователност, характер, качества, талант, разбира се, така, танцовите и умения, също така добрата хореография, както и умението да презентира себе си. Това е нещо, което няма как да не бъде забелязано и няма как да не бъде оценено, без значение какви са твоите виждания. Смятам, че успехът е голям и човек трябва да може да цени тези неща. Когато говорим за Евровизия, разбира се, не трябва да пропускаме и всички тези така нестандартни песни, които са се явявали през годините, нестандартни победители, защо не. Мога да отбележа като така едно своеобразно начало на тази тенденция победата на Dana International през 98, а именно песента Дива, и това е така, смятам, едно събитие, което променя до голяма степен историята на Евровизия, защото победата на Dana International през 98 е до голяма степен показател, така че политически се завива в една друга посока, макар и не толкова рязко и не толкова веднага. Тогава, през 98
този успех на това парче не е толкова истеричен, не е толкова краен, не е толкова, разбира се, в лицето на хората. Най-малкото и социалните мрежи тогава в онзи период ги нямаше. Всичко много по-скромно. Една сцена в Бирмингам, двама водещи мъж и жена, хора, които гласуват от цяла Европа, публика, изпълнители, които пеят повечето от тях народните си езици, нищо общо с сегашното представление. Dana International, всички знаем, се ражда като мъж, прави си операция за смяна на пола и се превръща в жена. Моментът е исторически, но песента сама по себе си е много готина, правят се много кавери на нея след това. Така че този момент до голяма степен слага началото на една интересна промяна в Евровизия, и тук можем да посочим 2007 година Вера Сердючка, украинската песен, която е много интересна и много любопитна. Тя завърши на второ място, но това, което беше интересното, разбира се, сценичното изпълнение. Самото парче не мога да кажа, че е нещо, кой знае колко впечатляващо, но заради сценичното изпълнение може би до голяма степен заслужи това по-предно класиране, за да стигнем до Кончита Вурст, 2014, победителя от Австрия. До голяма степен, разбира се, в последните години Евровизия прокарва една неолиберална пропаганда, което е факт и се вижда от всеки, без значение какви са политическите ти пристрастия. Евровизия е политически конкурс, впрочем винаги е бил. Има един страхотен анализ на Константин Вълков в неговия YouTube канал, заслужава си да се види, в който той обяснява в това видео именно как Евровизия всъщност е дипломация, самото възникване на Евровизия през 1956 година, как се формира цялото това нещо и всъщност как до голяма степен се развива това нещо и градира през годините и влияе върху политическите възгледи на хората, които следят конкурса. По-късно през годините, разбира се, можем да говорим и за победата на Нета през 2018, която е доста скандална по мое мнение. Преди 2 години Немо, който определя себе си като небинарен, каквото и да означава това, както и JJ, победителя от миналата година, който даде трофея на Дара, лично той. Между другото, само забравих да спомена и нещо допълнително за Дара, начина по който тя преодоля хейта, и това е страхотно и много е важно да преодоляваш хейта, между другото, и това е нещо, върху което ще говоря повече в следващото видео. Гледайте следващото видео на следващия ход. А колкото до Евровизия, със сигурност тези неща са важни и необходими, и въпреки в последните години това натрапване, не можем да отречем, че има и много стойностни песни, имало е през годините и много стойностни победители. Толкова за Евровизия. Трябва, разбира се, когато говорим за реалити шоута, няма как да не споменем Big Brother, което е основоположник на всички реалитита, но как започва всичко всъщност? Всички знаят 1984 книгата на Джордж Оруел и в последствие и филма по тази книга. Big Brother е базиран до голяма степен на тази книга, на този сюжет, защото големият брат, именно този, който наблюдава, всъщност в самата книга като концепция, по този начин всъщност и възниква идеята за шоуто. Това е една антиутопия. Антиутопиите са страхотни идеи и е нещо, което може да провокира въображението на човек до степен, до която да поискаш да поставиш група от 12, 16 или пък 18, 20 души в една изолирана къща и да наблюдаваш техните реакции в рамките на било то 3 месеца. Тогава, когато започва през 99-та година шоуто в Нидерландия, когато е излъчено за първи път,
Месеците са били 3, но тогава, разбира се, живота не беше толкова динамичен, както е в момента. В момента, понеже живота така или иначе е много по-динамичен, се случва максимум месец или два да бъдат поставени зрителите в такава ситуация, участниците, но това, което искам да кажа е, че наистина животът се променя и тази изолация, която има всеки един от участниците, които участват в това предаване, прави нещата интересни за наблюдение и всъщност Big Brother е един експеримент, който така кара хората именно да наблюдават как други хора реагират в ситуации на изкуствено създадено напрежение, защото реалити шоутата използват своите методи за манипулация. Те вменяват чувство на страх, вина, срам, гняв и общо взето работят на ниските страсти на хората. Скандалите, провокациите, това е основната цел и това е, което прави всъщност шоуто гледаемо. В Полша е имал един експеримент, в който вкарват само интелектуалци, които четат книги по цял ден и шоуто се прекратява всъщност след втората седмица поради факта, че липсват скандали и да, масовия зрител търси скандали. Но каква е разликата, да кажем, между шоу като Big Brother в сравнение с шоу като Survivor, където си поставен в наистина тежки условия? Самото име подсказва Survivor. Ти трябва да оцелееш, да бъдеш на самотен или изоставен остров някъде в Доминиканската република или в Филипините, на майната си, на края на света, където изпитваш физически дискомфорт, комари, влечуги, трябва да плуваш, трябва да си физически подготвен, трябва да се справяш с трудности. Гладът, разбира се, защото ти може да си някакъв културист с 90-100 кг, мускулест мъж, физически здрав, но не всеки може да се справи с глада, между другото. И това е така едно от сериозните изпитания, наистина. Това е изпитание за психиката, което със сигурност те вади от зоната ти на комфорт, защото ако в Big Brother лежиш на дивана, имаш вода, топла вода, все пак имаш храна, окей, някакъв ограничен бюджет, но все пак имате някакви условия, то в Survivor тези условия са доста така трудни и ограничени и там наистина, за да оцелееш, се иска много психика, много търпение и много издръжливост и затова всъщност разликата между тези две шоута, най-популярни реалитита в света, бих казал, че е толкова голяма, именно и поради факта, че до голяма степен едното все пак ти предоставя някаква форма на комфорт, докато другото абсолютно те изважда от комфорта. И когато говорим за реалити шоута, няма как да не споменем и Ергенът. В оригинал Ергенът започва през 2002 година в САЩ, в последствие други държави купуват правата, като за всичките тези години в американският Ерген, за всички сезони, които са се излъчили през годините, само 2 от двойките са останали заедно, което включва и двойката от последният Ерген, просто защото не са имали време да се разделят. И това показва наистина как това шоу всъщност не е за любов. Това шоу е за популярност, за слава, за достъп до ресурси и за това да имаш повече възможности. И в днешно време с социалните мрежи това прави нещата още по-лесни в тази посока. Ергенът наистина е такъв тип шоу, което според мен е демоде.
преди 20 години такъв тип шоу би било наистина малко по-възможно все пак да намериш някаква връзка. Така, нещата да бъдат малко по-естествени, малко по-натурални, малко по-автентични. В днешно време с всички тези социални мрежи, с инфлуенсърите, с това мъжете да искат да представят себе си като някакви мачовци, жените да искат да имат последователи в Инстаграм, цялото това нещо се обезсмисля и такъв тип шоута в момента са много повърхностни, ориентирани, почти изцяло върху външния вид. Подобен тип реалити шоута са впрочем и Love Island и всичките тези подобни, които до голяма степен акцентират върху външния вид и върху това на практика хората да се стремят към някакви повърхностни удоволствия и да, ергенът до голяма степен е изгубил своята стойност. Няма как да не споменем, говорейки за всички тези реалити шоута, ние можем да говорим и за Hell's Kitchen, можем да говорим за готварските предавания, можем да говорим и за картицата, както и за подобните предавания на Survivor, да кажем, както Фермата или всякакви такива подобни предавания, които поставят човек в някакви тежки условия, но как започва всичко? Всъщност, откъде идват реалити шоута? Аз вече споменах 1984 на Джордж Оруел, но бих казал, че до голяма степен, когато говорим за класически филми в 20 век, които формират модерната култура, няма как да не споменем Боен клуб. Fight Club е брутален филм, но и брутална книга също така. Книгата е на Чак Паланюк от 96-та, филма от 99-та. Уникален филм, изключителен филм. Впрочем, Тайлър Дърдън, разбира се, вдъхновява толкова много мъже, но Боен клуб е едно огледало и до голяма степен този филм всъщност предсказва бъдещето. Така както Матрицата е по ирония на съдбата филм, от който в последствие се взима идеята за Ред Пил, за червеното хапче, така и Боен клуб предвижда, макар и да ми е много смешен и нелеп този израз мъжката самота, който е много често използван в днешно време, но той предвижда процесите. Боен клуб предвижда процесите в следващите 20-30 години, защото наистина до голяма степен цялото това консуматорско общество, тази, как да кажа, мекота на мъжете, мъжете, които са загубили инстинктите си. Ще говоря повече за това в следващия епизод. Това е много важно да гледате следващия епизод. Разбира се, гледайте и този, но идеята ми е, че Боен клуб се оказва един лош пророк и по същия начин мога да кажа и за американски психар, от когото изключително много се вдъхновявам. Освен, че саундтрака е жесток, също така американски психар много говори за тежестта на корпоративния свят, за маската, за фалша, за това как всъщност мъжете са принудени да играят една определена роля, която трябва да спазват, и тази маска, която трябва да носят, която толкова много тежи. Шофьор на такси с Робърт Де Ниро от 76-та. Също друг брутален филм, който е изпреварил времето си. Освен, че се ражда гениалната реплика Are you talking to me, всъщност този филм до голяма степен предсказва бъдещето, защото той показва един мъж с посттравматичен стрес, който е ветеран от войната и който търси своето място в големия град в Ню Йорк.
И да, бидейки шофьор на такси нощи смени, защото не може да спи, той така намира в комуникацията с своите клиенти, в това да търси така, общуване с жени и така нататък. Всичките тези неща, които липсват и които 20, 30, 40 години по-късно ще бъдат проблем за голяма част от обществото. Нека обаче да обърнем внимание и на забавната страна на реалити шоутата, защото реалити шоутата не са само скандали, ниски страсти, провокации, страх, вина, срам, гняв, всичките тези методи за манипулации и цялата тази възможност да нарушаваш правилата. Реалити шоутата могат да бъдат забавни и такива предавания като моето 300 кг тяло, погребани живи, маняци, чистофайници, 90 дни до сватбата, попаднах в болница заради секс. Всичките тези предавания за изневери, за аномалии, екстремни спестовници и така нататък. Такъв тип предавания по TLC, които вдъхновяват впрочем и производни на тях предавания. Защо ни забавляват? Ами защото до голяма степен показват обществото като абсурдно и хора, единици от това общество като аутсайдери, като странни, като различни, и това според мен действа на подсъзнателно ниво на хората, че ти самия не си чак толкова зле и че можеш да се забавляваш на чужд гръб, ако предавания като Big Brother и да кажем Ергенът могат така да провокират негативни емоции в зрителя, то такъв тип предавания като тези по TLC, които изброих, всъщност могат до голяма степен да накарат средностатистическия обикновен, смазан от живота човек да сочи с пръст другите хора. Реалити шоутата в крайна сметка опират до това да задоволяват определени нужди, но когато имаш личен живот и си удовлетворен, ти нямаш нужда да гледаш други хора. Защото реалити шоутата запълват празнота, но нека не забравяме, че преди всичко реалният живот е навън. Толкова сега от мен. Радвам се, че бяхме заедно в този епизод и ще се виждаме. Очаквайте следващият епизод на следващия ход.